Ало? Да? Джорджано ли е на телефона? Да. Здравей, аз съм Христо Колев от Пловдив, къде говорихме за участието ти в Барители. Вера. Значи, какви са условията, колко песни може да изпееш? Като време някъде два пъти по 20 минути евентуално. Колко парчета? Ориентировъчно за 20 Да. минути са около 6. Ясно. А каква е цената за участие? А вие колко бихте дали? Ви трябва да ми кажете, минава ли през агенция, как е, що е? Или директно на вас? На мен, да. Ясно. Хотел и пътни плащаме. И не знам, кажете ви, защото да не стане така, че... Моля? Добре, аз ви кажа пък дали ме може трябва това, което ви предлагам. Добре, плащаме ви хотел, пътните ви плащаме и 1500 лева. Устроива ли? Или е малко? Да, устройва. Устроива. А някой песен можеш ли да изпееш, че има много измамници? Аз вече не вярвам. Преди това бех звънял на един и той така ме излага. Леко само да ми затъналикаш, да видя, да видя, че си ти. Да ми изпееш някой куплет. В коя песен ще да си? Не знам, дали е писано ли. Която решиш. Не ми е писано да имам се любов. Отиваме на купон. Пещера съм. Да, разбрах, че си ти. Това може да се пусне и в момента за песен, да речем. Да връщи сама. Значи, с какво се разбираме? Пък писахме и в моята страница, тъй че няма как Да. управлява някой друг и да се го с някой друг. Познахте, че си ти. Коя дата? Значи, сега трябва да се уточним само с колегите дали в петък или в събота. Кой точно, защото и Анджи ще идва да пее. И до вечера ще ти след 7-8 ще разберем Анджи кога ще идва и ти си на другия ден. Хубаво, добре. Добре, значи Да очаквам да се обади. да, до по-късно ще се чуем. Това всичко е сериозно, нали така? Моля? Не се говори в момента Всичко е сериозно, не се говори в момента правят приказки, тъй като има и други интереси. И за да знам датите, да мога да не... Да, разбира се, естествено. Няма да... Той ти си имаш там... Окей, добре, до вечера очаквам да ме звънете. Добре, до чуване. Чуване.